Здравейте, аз съм народният представител на партия Величие за Търговишка област. Намирам се в землището на село Обител. Тук при мен е Сунай. Здравей, Сунай. Сунай се казвам. Който ще разкаже защо няма вода и как е било едно време, когато парите са се използвали по правилния начин. Разкажи, Сунай. Значи на времето, си спомням от малък, тук всичките ниви бяха поливни площи. И как спряха поливните да се поливат нивите и почна безводието. В момента ползваме вода за поливна площ от язовир Кръстоселци. Значи тя смогва всичките тия околни села за напояване. Ако се използва както трябва, може да се използва тая вода за питейна на покрай тия села, на всичките може да смогне. Ако ги изброим, а Омуртаг са общо 44 села, но като хванем село Чернокапци, село Голямо Църквище, до Враникон, до Звездица, до Величка, до Пластина, може да дадем вода от този язовир, включително Козарево, Долно Козарево, Угледно, Кестеняво. Значи няма да имаме воден режим. Ако се прави инвестиции, както трябва, с хидроинженери, а не да се пръска водата наляво-надясно. Поне аз така разсъждавам, защото на времето смогвал този язовир. Значи, ако... Здравейте, аз съм Ивайло Лазаров от партия Величие. Намирам се в село Могилец. При мен е Хасан, който ще обясни има ли вода в момента в селото. В момента нямаме вода. Нямате вода? Няма. От кога нямате вода? Преди една седмица пуснаха вода. За колко? Това от Камчия. Да. Сръжда тук вода има. Сега пак нямаме вода. Не става за пиене. Не става за пиене. От Камчия вода. И сега в момента имате ли вода? Нямаме вода. Нямате вода. Нямаме вода. И как се къпете? Откъде взимате вода? Ние си носим чак от разклона. Там нали има разклон. Да. Оттам ще носим. Оттам носите вода? Да, оттам носим вода. Пеша до там може ли да се отиде? С колата отиваме. С колата. Значи Да. пеша не може да се отиде да се вземе вода. Не мога оттам. с пеша. Значи хората, дето нямат коли, какво правят? Има хора, които носят вода. С пари. С пари плащат им да им докарат вода. За къпане. Значи в 21 век няма вода за Няма къпане. вода, да. Няма хората вода, какво да пият, купуват от магазина, Да. плащат на хора да им докарат вода Да. от тази чешма, дето казваш, къде е тази чешма далеч? Разклон там горе. На На разклона. Оташкана, да. Ние сме партия Величие, сме във всяко село. Обаждайте ни се, казвайте вашите проблеми и ние ще ви ги решаваме. Благодаря ти. Моля. Един смел човек